за пердетата. Забравих. Какво е това? Трети дубъл. Нещо съм яла ли? Махна го. Здравейте и добре дошли в каналът ми Дени Петкова Хоум. Тук си говорим за ремонти, домашен уют и интериорен дизайн. Затова ако тези теми са ви интересни и любопитни, останете до края на видеото. Днес отговарям на най-често задаваните въпроси. Надявам се да останете до края на видеото, тъй като обещавам то да е много полезно за вас. Първият и най-често задаван въпрос е откъде е кухнята ми, кой е моделът, какъв е цветът на кухнята и не на последно място, колко струва кухнята. Това всъщност са 4 въпроса в едно, но тема кухня започвам да отговарям един по един въпросите. Кухнята ми е от IKEA, също както и голяма част от мебелите у дома са от IKEA. Моделът на кухнята е Бодбин. Колкото и странни да са имената на IKEA, това име, този модел ми е ето тук в главичката. Никога няма да го забравя. Надяваме се. Този модел се предлага в 3 цвята. Екрил, тъмно-сив и тъмнозелен цвят. Погледнах в сайта на IKEA в момента, в началото на април. Не са налични онлайн тези продукти, цялата гама Бодбин кухни не са налични, но онлайн. Предполагам, че в магазините ще са налични. Затова най-добре е да проверите на място. Един от най-често задаваните въпроси е какъв е цвета. Моят цвят е екрил, между слонова кост, мръсно бяло, не е чисто бяла кухнята и честно казано доста се радвам за това. Въпреки че е светла, не се цапа твърде много, по-скоро не си личи, когато е изцапана. Да, трябва да се поддържа с периодично почистване, но ако почиствате периодично, извинете за повторението, няма да имате никакъв проблем с поддръжката. Колко често я почиствам? Вмъквам този въпрос от мен, за да съм ви полезна. Почиствам вратите и повърхностите на кухнята веднъж на 3-4 месеца. Следващият въпрос, свързан с кухнята, е колко струва. Трябва да кажа, че моята кухня е закупена в края на 2019 година. Разбира се, цените много са варирали от тогава до сега и в момента продължават най-вероятно да варират и евентуално да се покачват. Така че моята кухня тогава, в края на 2019 година, струваше 6000 евро с включени хладилник, миялна машина, пералня и ширмата. Само тези електроуреди, фурната, микровълновата фурна и котлоните са закупени отделно. Също така е важно да се отбележи, че цената ще варира от модела на кухня, който избирате, от различните аксесуари, също така големината на помещението, на кухненското помещение, тъй като моята кухня е близо 2 метра и половина, нека речем, горе-долу. Следователно, всички тези аспекти са важни за образуването цената на кухнята ви. Желая успех, ако това ви предстои. Това е един много сладък момент, но също така и знам колко отговорен и сериозен. Затова още веднъж успех! Следващият въпрос е от видеото, в което почистваме заедно кухнята. Оставям ви го ето тук, за да го гледате, ако все още не сте. А въпросът е откъде е смесителя и колко струва също ще ви кажа, тъй като си направих труда да проверя. Смесителят отново е от IKEA. Ето този е модела. Направила съм и кратко видео, където можете да видите сравнението ми на цените му през 2019 година и сега. Аз съм го закупила за 100 евро, 99 евро през 2019. В момента в Испания струва 139 евро. Беше намален от 169 евро, ако не се лъжа. Също така проверих и цената му в България. В България този смесител струва 239 лева. Споделете ми в коментарите как ви се струват тези цени. Дали в България ви се струва по-скъпо или ефтино, или пък наобратно в Испания. Ще се радвам да чуя вашето мнение чрез коментарите. Тъй като последните видеа правя на този фон в холната част от дома, имаше въпрос от една дама, откъде са шкафовете за чиниите. Факт е, че тези витрини биха стояли чудесно в една трапезария, място, което нямам обаче у дома. И също така е факт, че чиниите биха стояли доста по-добре в трапезария, не в хола, но
It is what it is. Работим с това, с което разполагаме. Няма как да е по друг начин. Отново, тези мебели са от IKEA. Много ми харесват. Всъщност, цялата композиция започна от масата в трапезарията ми, която беше същата в домът на сестра ми. Много ми хареса и това беше първото нещо, което знаех, че искам да имам у дома. Оттам нататък харесах и избрах кухнята и постепенно, за да си паснат кухненските шкафове с холната част, тъй като помещението е едно, избрах тези витрини за хола. Моделът е Liatorp. За съжаление, той вече не е наличен в IKEA. Ако имате възможност да потърсите в някой сайт, който продава втора ръка, втора употреба такива, би било чудесно. Знам, че поне тук IKEA също разполагат и с възможността да продавате старите си мебели. Не знам дали след това ги препродават същите тези мебели. Трябва да проучите, за да разберете. Аз също до момента не съм използвала тази услуга, така че няма много повече информация по темата. Относно витрините, както споменах, моделът е Liatorp. Цветът отново е екрил и има горе-долу същите елементи, като кухненските шкафове Bodbin. Интересното тук е, че тези витринки дойдоха с, мисля, бяха черни дръжки, нещо, което не ми допадаше. Изобщо черният цвят не е моя, най-вече що се отнася до облекло и до декорацията у дома. Следователно, беше повече от ясно, че ще ги сменя. Препоръчвам ви този трик и съвет, ако искате да разнообразите малко, така или иначе всеизвестните мебели от IKEA, с смяната на дръжките, смятам, че бихте постигнали много добър различен ефект. По този начин правите тези мебели една идея по-персонализирани и по ваш вкус. Що се отнася до дръжките, закупила съм ги от Zara Home. И тъй като започнахме да говорим за витрините, а аз съм си бъбривка, искам и аз да ви попитам един въпрос. Искате ли да направим видео за това как да подредим тези витрини? Това за мен лично беше голям, няма да го нарека проблем, но доста време се опитвах да намеря начина, по който да направя това място да изглежда добре, хем подредено, хем стилно, хем да ми е удобно. Затова очаквам вашите коментари отдолу. Искате ли видео, в което да подредим заедно тези витрини? Следващият въпрос е кой модел са контактите от дома. Това е една тема, която е доста просторна. Има история и тук. Май всяко нещо от дома си има история. Когато започвахме да правим ремонта, имах един електричар, който отговаряше за цялостната смяна на електрическата система от дома, контакти, кабели, нямам никаква идея от тези неща. Затова наехме специалист, който да го направим. Той ми препоръча тази марка и модел контакти. На мен ми харесаха, тъй като бяха бели, изчистени, в квадратна форма. Виждате кадри в момента. Марката е Schneider. Моделът, за съжаление, не мога да ви кажа кой е. Един от основните бейсик модели. Относно качеството им, имам моите съмнения за това, дали са най-качествените. По-скоро не, както вече знаете, от 5-6 години живеят тук и повечето от контактите вече се счупиха. За моя най-голяма радост можах да ги заменя с нови такива, тъй като се счупваха все частите отвън. Пластмасовата част се счупва, закупих нови такива и сменям дали вътрешната част, дали рамката на контакта, сменям ги без проблем и така заменям и имам различни части, които са здрави и различни части, които са счупени, но пък, както казах, вече всичко е заменено, сменяла съм ги аз без никакъв проблем, така че поне от тази гледна точка лесно се сменят. В едно от предходните видеа, това е с Vision Board ми за дома, видеото оставим ето тук, за да имате бърз достъп до него, ако все още не сте го гледали, ви показах, че искам да си закупя една лампа за тази част на хола. Лампата е от испански магазин, това е и всъщност следващия въпрос, откъде е лампата. Тази лампа е от един испански магазин, който за съжаление не е на българският пазар. Затова и малко се затрудних с отговарянето на този въпрос. Въпреки това обаче успях да открия много подобни.
Знаете, че Google има функция с търсене по снимка и някои телефони също знам, че имат такава опция да оградите даден елемент и да потърсите онлайн. Показвам ви и аз как потърсих подобна лампа. Взех снимката на лампата, която на мен ми хареса, сложих я в Google Images и така ми излязоха различни опции, както в Amazon, така и в други магазини. Не е едно към едно същата лампа, но пък елементите са същите, вайбът е същия, енергията на лампата е същата и предава горе-долу същата атмосфера. Знам, че това, че аз живея в Испания, а повечето от вас, които ме гледате, са в България, би било един, може би малък, ако не е много по-голям проблем. Най-вече за това, когато аз ви показвам нещо, което ми е харесало и ви го препоръчвам, а всъщност вие няма как да си го закупите, тъй като марките са различни в България и в Испания. Затова ви съветвам да използвате този метод на търсене. Чрез снимка онлайн можете да намирате подобни неща. Аз също съм насреща да ви помагам, ако имате нужда от мен. Следващият въпрос е как избра пердетата и на какво разстояние трябва да са те от прозореца. По темата искам да направя цяло дълго видео, тъй като имам много да ви разкажа. Те са от България, както пердетата в хола, така и пердетата в едната от спалните са от България, така че мога да ви кажа от кой магазин са. Те са от Curtains.bg. Много съм доволна от обслужването ви, но най-любимият ми магазин за пердета е Лаура Ашлей. Ако не знаете този магазин, ако не сте го чували, виждали, разглеждали, моля ви от сърце, направете го. Факт е, че той е една идея по-скъп, но пък елементите, които имат както тапети, така и пердета, декорация, тапицерия, ако не се лъжа. Имат безкрайно красиви неща и аз с трепет очаквам момента, в който ще имам нещо тяхно дома. И защо споделям двете марки? Първо бях отишла до магазина на Лаура Ашлей, оттам ми дадоха идея да направя тези пердета от дома, една част перде и една част такава штора, която е също плътнена. Те ми дадоха идеята, която в последствие реализирах в Curtains.bg. Доволна съм от материалите им. Там направихме не само пердетата, а също така и декоративни калъвки за възглавничките за холната част. От тях не съм много доволна, тъй като може би от допира с тяло, дрехи и различни материи плата стана на топчета, но пък този плат, който той е един и същ всъщност, но плата, който е на пердетата, не е мръднал вече 4 години, може би. Така че, да, доволна съм и мога да ви ги препоръчам. Относно цените, разбира се, отново ще варира според това какви материали използвате, какви платове си изберете, големината на стаята, големината на прозорците, които имате, също така набора, който ще използвате при изработката на пердетата. Има много фактори, така че в този случай, за съжаление, не мога да ви кажа ориентировъчна цена. И последният въпрос, който ще разнищим днес, е откъде е бялата кърпа, с която почиствам стъклата и прозорците от дома. Тук отново ще трябва да ви разочаровам, за съжаление, за мое огромно съжаление. Кърпата е от един от магазин тук, който е в квартала ми, Кларел се нарича, ако има някой, който ме гледа от Испания. Кърпата е взета от магазин Кларел, тя е ето тази кърпа, вече съм ви я показвала в едно от предишните видеа. Много съм доволна от нея, безкрайно удобна ми е, лесно се почиства с нея, лесно се почиства и тя самата в пералнята. Цената й е около 3,5 евро, около 3,50, ако не се лъжа. Добра инвестиция за това, което върши след това кърпата, но не съм я открила на българския пазар. Тук идва моментът и да ви благодаря за всички ваши коментари, въпроси. Благодаря ви за това, че гледате видеята ми, че отделяте от времето си за този канал. За това искрено се надявам да съм ви полезна, защото знам, че времето е ценно както за мен, така и за вас. Благодаря ви още веднъж. Много сте мили в коментарите.
Благодарна съм също за това. Ще се радвам да ми споделяте в коментарите какво очаквате да видите, да ми задавате вашите въпроси, да ми давате вашата конструктивна критика за съдържанието, за качеството на съдържанието, което ви предлагам. Изобщо да имаме обратна връзка. Абонирайте се за каналът ми Дени Петкова Home, където ви очакват безброй идеи за декорация, любопитни, интересни факти за дома. Имам толкова много идеи за едните видеа. Затова ще се видим скоро. Чао, аморес! Фън факт. Забавният факт днес е, че съм съчетала полезното с приятното. Трябваше да се облека пижамата, да се преоблека за видеото, обаче сега, защото 5 пъти да се преобличам, облякла съм аз екипчета за трениране, отгоре едно сако и не ми казвайте, че не е бомбастичен аутфит този. Косата ми малко се бунтува, не знае на къде да стане, но това е то. Свобода на изразяване. Значи, за да снимам, се нагласявам естествено топлите, то не е грим, то не е аутфит, ала бала, пускам тук светлините и моментално ми се запява, дотанцува. Затова сега ще си пусна една салсичка. Наморарме да ти пам пам пам. HMNA. Това е цвета. Ей, боже! Какви са тези тук? Кокосче. Извинете ме. Очаквам ви в следващите видеа. Благодаря. Окей, спираме.